България. Земя на рози, планини, плажове и бабина баница. Но колко от нея всъщност си видял? Изкачвал ли си 7-те рилски езера? Гонил ли си вятъра край Носка ли Акра? Стоял ли си пред величието на Царевец, Шипка, Белоградчик? Скреч картата разкри България, твоето лично пътешествие през всяко кътче от родината. Тръгни, изживей, разкрий и преди да се усетиш ще искаш още и още. Закачи я на стената и всеки път ще ти напомня. Още не съм бил в Триград или в Широка лъка и Несебър. Перфектният подарък, защото подаряваш приключение. Не ти трябва виза, нито самолет, нито Google Translate. Само карта, малко време и любов към България. Скреч карта, разкри България. Обиколи, изтри, запомни и се върни пак. Баба те чака с мусака.